Пиленца пеят. Не толкова ранна вече утрин. Да, така е така слънчицето. Ага. Да вземе да се покаже. И зад облаците. Ще разхвърляме малко асфалт, който имам така за пред къщата. На един наклон да дава сцепление на гумите повечко. Ясно, че при първия, втория порой ще го отнесе надолу в ниското, ама така ще се натрупа в ниското и там ще върши работа. Ето тук с тази количка. Не съм мога ли да хвана с една ръка количката. Хоп! Така. Добре. Така. Хоп. Да. Така. Тук не чакат лопатката, джипчето. Имаме са подходящо ли тук. Ето. Хубаво е да се слага на ръкавици. Не е геройско да имаш мазоли. Глупаво е. С гума, да не се хлъзгат. По едно време аз се бях маниачил, като ходех повече по лостовете, да имам мазоли, да се правя на мъж. Да, ама не. Не си заслужава. Така. Айде сега се разходиме. Видиме къде ще го насипаме този асфалт. Така. Хоп. Хубаво е да дигаме с крака. Как я напълних тази количка малко. Добре. Груз. Има тук няколко места, дето завали да ще стане кал. Да въртат гумите. Натрошения асфалт е общо най-доброто. Парчетата са разнородни, заклинват едно в друго. Има и фини почти като пясък. Не се размива от водата. Дори да се набие в пръста, той пак си остава там. Камъни са падали пак. Има много срандаци. Те като се катерат тук и бутат камъни по пътя. Почти всяка сутрин разчиствам поне един голям, който ми пречи да мина с джип. А тия по-дребните направо не ги броим. Оп. Стигнахме на клона. Има сега. Ще сипим това количка. Ще съм слагал, ама добре, айде по-надолу. Хоп. Айде тук ще. Добре. Да има подходящо място.
за телефончето. Така. Хоп, хоп, троп. Клонки тук, клонки там. Това добре ли ще дойде? Май няма да има видимост. Да. Така. Палям. Докато го закрепа, то ще мине време. Тук. Горе-долу е добре. Така. Направо сипваме. Така. Ето където е повечко. Между камъните така слагаме. Греблото, между другото, е много хубаво за разнасяне. И даже е така с крака. Горе-долу. Го наместваме. То се запълва дупките. А и после като мина с джипа няколко пъти, то ще си натисне. И така, сутрешна загрявка, налял съм вода, която не снимах, насипах малко асфалт, жената храни бебето и така, да отида да си допия кафето. Хубав ден на всички!